Здравейте хора, както видите, това ще е част 2 на томболата. Предишният победител беше Ninjago, Nia, Анджей, Уолкър. Това е първият участник, който печели. Ето на канала. Сега тестим втория, не е нагласено. И вторият човек е Ninjago and Miracle Frozen Wings Videos. Те печели ревю на канала и който няма канал да даде наградата на някой друг от загубилите. И това беше втора част и до следващата част.